Отзад. Рибка, какво става тук, ма? Няма, бутани няма. Бутани цял ден удар няма и какво стана? Светлио фана последния сом за сезона. Както вика базата, силни сме на финала. Гунди! Чай да не говори да се откачи. Прави си кефа това. Давай си му малко аванс леко. Да, му това ще го изгела. Трудно. Първия път най-лесно се фащат като дойде лодката, ама нямахме с ко. Ако имах канджи, го спраскам веднага. Сега го подплаши и лодката. Какво става, бат Светло? Тия криви пръчки къде ги продават, бе? При Румен Крафицата, ли? Те криви пръчки къде ги продават? Тия криви пръчки, гледай, водичка. При Румен Карфицата ли ги продават тия? Къде ги продават? При Карфицата, това е най-хубавото момче, при него. Това от Косъра я купих. Косър! Виж какви дай ми продаваш под камайна. Хубаво, че е 100 акция, че си иба майката. Не знам, тук ще... Сега. Чакай. То от кеп 20 кг е вадил, да знаеш? Добре. Да, той е хубав, кепа е хубав. И ето тук е канджа, ако ти трябва. 30-40 кг. Значи, ти сега, ама канджата е купувана, да знаеш. Не знам. Снимай какво става тук. Гледай. А морето люшка, сините вълни. Опа! Гледай Бат Светло, гледай авансито какво става. С пръчето го натискам. Не щел. Въобще не ще да спре. Почини малко, бе, рунгал. Кой беше оня зависник, де така у нас нощи? Кой бе? Франко ли бе? Де ти ръки не може да пи. Па и риби не може да фаща. Фанай ми му сома, сега. Сома му фанай ми. Той бели риби на тигли сектира, ама за друго не на псувал. Нали, за друго не. За друго не, за сом може, нали? Фране може. Минимум национален рекорд, нали? Да, може. Фране, разрешено ти е, Фране. Любчо тук помага. Ето го бати Любчо. Бати Любчо веднага дойде да помогне. Веднага изкара огромен кеп и аз трябва да се въоръжа с такъв вампир. Много груб. Ние сме дежни риболовци, фащаме малки риби, фащаме. Аз видях, че сте фанали риба. Голям. Бат Светло, мирна са. Не е сом. Франя, спокойно, не е сом. Няма Каракуда, голяма. Каракуда с голяма картуна. С голяма картуна. И вече инфаркт се получи. С голяма картунка. Ще падне дране. Франко, пи един лексотан, няма страшно. Може дизиапам да удариш, а па ни билет още по-хубаво. Като тия... Опа. Ко това бе? Бах ти шарана. Чакай. Любчо. На камера. Така, снима ли? Бах ти шарана. Пуснато е, нали? Снимайте майстора. Пусни аванса, чакай, аз ще му фана от бул, чакай. Бах ти изрода майна. Аванса, завърти. Няма страшно. Ми виж, че в устата е село, бе. В устата ли е, Любчо? Айде, джакпота! Юбре! Вуче, Вижте поздрави! какъв воблер в устата! Да поздравим всички зависници и Всички всички добри хора, като Любчо приятели. сутринта ме е погледнал хубав човек, като съм тръгнал за риба. Първо него видяхме, Сигурно е комшийката, да знаеш. И него първо видяхме. Него, любето 9 видяхме първо. Любче! Мерси, батко. Его е! Пичовете. На най-хубавия воблер. Вземи си до Хем ли фери лови, хем и други риби лови. Его е. Бат Светло, кажи нещо за интернета. За интернета, Яки 35 тройки, риби до 100 кила вади без проблем. Ги туристите идат цял ден, 3 риби и нашата една колко за 3 дена. А как 3 дена? 30 дена поне, 30 дена. Ги тук нашите приятели база, да ни база, дойдеш. фанахме, бе. Селя с зъби и бахти Фанахме. воблера, майката му е бал.
Еми това, нещо друго ще кажете ли? Бе? Много ти мерси. Нищо бе. Нещо